Da. Hai, давай. Дай, Матане! Учи да пееш, бе! Ето го диджея. Дай! Аре, играй малко, да те видя как играеш. Аре, молеца! Аз с теб повече ничи няма да горе. Дай! Аз трябва да го направя, аз. С теб не искам да се взема. Моля, не говори. Добре, айде, играй малко. Играй, че ще му кажа. Дай! Аре, бе! Няма, бе! Няма! Ще го покажа на майка ми. Виж, мама, ще го прави този. Ето ги бандитите. Що крадеш, бе? Желязо или кабели? Аз на коли раницата откранах. Добър вечер. Говори с приятелката си момента, човека. С любимото му гаджи. Ало? Кой е грешка, ме кажете? Аре, Валюк. Кой е педерасна? Ето ги бандит. Нямам обувки. За сете скъсаните съм. Трябва на някой големите зъби, трябва му паднат там. Къде игра? Ами, добре, айде. Не те обичам. Трябва го научи. Как е приятелката? Слуша ли? На Гого каза, бе. Слуша. Ама слуша, нали? На Гого каза ти, бе. Ама слуша, а? Играй малко, болица. Дай, само един път, един гибек, вали. На майка ли ще го кажа, бе? Вики! Играй малко, един гибек само. Воли ти малко гибек, бе, да те видя. Дай, виж маса какво прави, дай маса не. Дай, Вали, играй малко, бе. Маса. Аре, бе. Бой станат, какво прави сега? Бой има. Бой има. Бой. Маса няди бой. Покай си носа, бе, да видим кръвта как е. Вари ли още? Какъв голям нос. Вижте голям бой та. Мастан дебелия срещу Валю Клещавия. Един бой става така. Изглежда Клещава ще победи великана. Джето Финли срещу великана Финли. Семейство Финли. Ето ги господин Младенка и господин Младен. Какво правим се? Айде да видим моята ще мине. Айде да видим на масън гаджето сега да мине. Слушай малко, слагай си го нощут. Дай малко, пей малко за любовта. Пей малко по-сигурно. Дай прекъсвачи на кола. Айде във Фейсбука. Айде ти във Фейсбука! Пътя за тъйно ще хванем ли с колата? Майка ти домря, ако го пъхнеш. Добре. Вики! Няма, бе. Само тета спомни ще го държи. От приятелите. Няма. От приятелите за винаги. Пазай го. За спомня. Знаеш така го кажа? Игра малки чек. Мога. Дай го малко. Ще го взема малко. За кой Антон? Антония. Кой Антони? Антона. Ти Ще го направя като пушка. с 20 коне? Абе, как става искане? Какво 15 коне. Ами се пае 100 толкова. Вашето бе ме варил. Как е? А колко бе вече коне? 5000. Вика. 5 кубика. 5 коня. Колко кубика? 2000. 2 кубика. Добре. Тихо. Аре, Валю. Играй малко като ни катрак. Едете. Валю цепило, бе. Те с какво правят така? Любени са. Пак стана бой. Какво става така? Какво правим? Да работи чупе.
Той този... Bigo, Vicky Bigo. Той Виктор се оправя. Айде, давай, играй малко. Светкавица ли пусна? Да, то те вари. Ко правиш, мой деде? Ко правиш, Коко? Слушаш ли? Двойки има ли? Дараха ли ти бележника? Абе? Чека отида да кара буса, направи едно кръгче с него и се върна. Ако може да знае кое е седимта, кое е газ, брат, аз се вече. Кажи кой е ляво, десен педал. Дай. Спирачка. Газ. Аха. те знае, бе. Сора. Светна. Пърта. Пета. Те не си го ръка му газа. Копе, Маса не е най-бързия. Маса се движи като светкавица. Маса пара като светкавица. Приятели, ама иди. О, май приятел. Маса се движи като светкавица. Най-бързия. Ръбиш. Тук. Ай, чао. Кажете им чао на камерата.